Тези дни на отворените врати всъщност ги обявихме, за да можем да покажем какво се случва с нашите отпадъци. Не само да сме консуматори и нещата да приключват до момента, в който употребим и оползотворим дадената стока, а да видим какъв е пътен отпадък от там насетне. Освен това, нашето съоръжение работи вече 8-9 месеца, така че тънкостите са ни ясни. Проблемите до някъде сме успели да ги изгладим, до някъде продължаваме все още да се борим с тях. Но вече имаме една рутина на работа и е момента да показваме какво всъщност се случва. Да припомним, беше открито през март месец това съоръжение, тази инвестиция сериозна за нашия регион, една от най-сериозните инвестиции. Оттам насетне какво? Да, в края на март открихме регионалното депо в Стожер, на което сме в момента. От там насетне при нас извозват отпадъците си общините, които попадат в обхвата на регионалната система за управление на отпадъците в регион Добрич и които трябва да извозват своята смет точно до нас, а именно това са общините град Добрич, Добричка, Крушари и генерал Тошево, т.е. така нареченият централен район на нашия регион. А останалите трябва да извозват първо до двете претварни станции и след това отпадъците да пристигнат при нас. Тези две претварни станции все още ефективно не работят, но се надяваме до края на годината и това да се случи. Казахте, че сте успели да се справите с някои от проблемите. Един по-сериозен проблем, който днес да споменем? Не мисля, че имахме толкова много сериозни проблеми. По-скоро си имаше тънкости на работа и на сортировъчната лента и начина по който да се сработят работниците, които са при нас като колеги, да можем да започнем да говорим на един език и по принцип нещата да започнат да се получават. Доста е прашно тук, не трябва ли да се помисли за някакви маски за работниците? Правих замерване от службата по трудова медицина и сме спазили всички техни предписания на този етап. Колко човека работят в момента в депото? В момента тук работят 37 души, 22 от които са сортировачи и са от село Стожер. Останалите са техническия персонал и те са от Добрич. Да. Колко дни ще бъдат отворени за гражданите на Добрич? Отворените врати са до 15-ти, така че в тази седмица всеки желаещ в работните дни е добре дошъл при нас. За времето от 10 до 12:30? Да, за времето от 10. Намерихме тук деца от езикова гимназия, които бяха доста подготвени по темата. Имахте ли някаква предварителна оговорка с тях или ви изненадаха? Имахме предварителна оговорка с тях, защото те първи проявиха желание да дойдат тук. Ние помогнахме, всъщност община Добрич помогна с транспорта, така че трябваше да имаме предварителна оговорка, за да го организираме. Малко си поговорихме какво се случва, какъв е обхвата на проекта, какви са основните моменти от нашата дейност тук на депото и... Така, надявам се, че са останали доволни от това, което са видели. Много въпроси имаха, което към мен много ме зарадва. Как се казваш? Мурад Джамбазов, ученик от езикова гимназия Гео Милев, 12 клас. Как решихте да дойдете тук? Като цяло това е училищна инициатива и просто проявихме желание, тъй като това е нещо ново за града и мисля, че наистина е от полза за него. Успя ли да разгледаш всичко? С нашия екскурзовод, така да го нарека, успяваме да обиколим всичко, дори се качим горе, където работят работниците и мисля, че работата им не е ефективна. Секунда да свърши този шум. Намираш ли го за правилно, точно по този начин да се събират бокуците в Добрич, отпадъците, битови и всякакви други? Начинът като цяло е, мисля, че е доста добър, но мисля, че има още какво се желая, тъй като не разказаха за депротониране, това е заравянето на отпадъка под почвата и мисля, че това не е най-ефективен на метод. Мисля, че има и други по-ефективни и с използването на по-скъпи пластмаси, които могат след това да бъдат разграждани по-лесно, но това е много добро начало. Виждам, че така доста си запознат. Смяташ да работиш в тази насока или какви са ти желанията? Като цяло се старая да имам насоки навсякъде и по тази причина все още не съм си избрал къде да уча и какво.